3 кучета имах, Сара, немски овчари. Сега, стой да те питам нещо. И да ми едете хуе, и да ти иба устата и жената курва, дет не може да ебеш, да я задоволяш, и да има при мене, и да ти го сложа в устата, и на жената го путкате го газа, само да я олекне. Сега да те питам, какво мислиш за тия деца Deutschland, Мойчланд? Дойчланд не. Ако не беше тъз Дойчланд, какъв хуй щеш да изядат цуцуманите? Моя хуй, защото е най-обавен. Тая татуировка поради каква причина си я направил? Аз съм моряк корабокрушенец. Останах Плавал там си в морето в дълбоки уди. и дойдоха да ги иба всичките тук левчери. Моя хуй хубаво харесаха. Оба голяма глава, хуя ми. И да ги иба в устата, поздравям ги с. И ми каже, да ма снимаш, да има всичките, който ме е враг да му иба устата. Жена, какво той не е сапун да се търка. Айде. И там ги ибет у Германия. Хаяма, хафти мари пеле. Устата да вайба. Ти за душманите. Това е поздрав за душманите. А за хейтерите, какво ще кажеш? За хейтерите. Кои са тези? Те, които не те харесват Които и не не харесват какво правиш. Няма начин да не ме харесват. Всички ме харесват. Хуя ми, косата ми, всичко е 6. Разбира се. Как? Що те не ме харесват? Аз да не съм буклук, бе. Да, бе. Аз. Даже имаш тениска на Лакоста. Какво ти? Аз Нищо няма. походката ми пари струва. Хуя ми 2 пъти. Миризмата ти. Миризма.